Здравейте! Днес ви показваме какво се крие в седмичния ни букет в Колет. Цветен списък, мини гербер, елстома, карамфил, баксфлауър, хризантема, лимонио, още една елстома и рододендрон. Хайде да аранжираме заедно този букет. Започваме аранжирането с храната за цветя. Изсипваме количеството на пакетчетата в вазата. Добавяме свежа студена вода. Много е важно да разбъркаме. Тъгъл. И аранжираме. Да аранжираме на различни нива. Следващата стъпка е да добавим дребноцветните. Първо измерваме спрямо вазата. Баксфлауър. Ухае много добре. След това продължаваме аранжирането с най-едрите цветя. Премахваме листата и може да разделим клончето на по-малко. Пъмаме го нежно. Премахваме листата. И с това сме готови със седмичния ни букет в Колет. И за вниманието!